Документите, които в момента са валидни, няма да се преиздават. Засяга само професионалните категории. Говорим за C, C+, D категория и така нататък. Значи тези категории на всеки 5 години ще трябва да подновят свидетелствата за правоуправление, докато любителската категория от категория B, която е масовата категория, те ще бъдат на 10 години, както беше до сега промяната на свидетелството за правоуправление. Ще има ли изпит при подновяването на книжката нов? Не, няма да има такъв опреснителен изпит или нов изпит, а просто се сменят свидетелствата за правоуправление, като съответно се подготвят и самите документи. Ще има промени в таблицата с категории. За мотористите ще бъдат записани две нови – АМ за мотопеди и А2 за мотоциклети, а не както до сега М и А. На свидетелството за правоуправление вече ще се изписва Европейски съюз, а не Европейска общност. 2 лева вече ще е таксата за подмяна на контролен талон към свидетелството за правоуправление. Таксата за разрешение за временно движение на превозно средство или така наречените транзитни номера вече ще са по 7 лева.